с които да реализира разумна икономическа политика. И Агенция за приватизация и следприватизационен контрол, и Комисия за защита на конкуренцията и каквото щете. Но аз мисля, че е много опасно прокуратурата да навлиза или на прокуратурата да се даде право да навлиза в зоната на свободните икономически и търговски отношения. Защото това може да деформира тези отношения. Територията на прокуратурата е територията на наказателния кодекс. Не са съвършени съставите за пране на пари. Не са съвършени съставите на данъчни престъпления. Аз съм сигурен, че и вие споделяте това мнение. Но ние нямаме работа на територията на търговския закон. Методи Митев, гражданското движение на протестиращите освобождения. Господин Цацаров, виждам, че е 3 часа. Извинявайте, студент ли сте? Колега, само да ви помоля, тъй като срещате подготвено за студенти, организирана за студенти, по-добре да са за въпросите. Не, задайте го въпроса, това означава да избягаме от въпроса, но аз мисля, че още в началото казах, защото съм при студенти. Ами, ако трябва ще се запиша, за да ми отговорите. Не, няма да ви отговоря, като се запишете, задайте си въпроса сега, значи няма смисъл да си играем, да записваме. По темата. 3 часа е, в 1 часа имунитета на господин Цветанов е приключи. Какво правите по този въпрос и ще възможно? Нищо. Благодаря. Още Сега ще ви кажа защо не правя нищо. Последен въпрос. Не, вижте. Влязах тук с оговорката, че няма да ми задавате политически въпроси. Няма да ви задавате и... Аз се направих. Колега, не сте студент, колега. Вижте, нека ви кажа направо как стоят нещата. Прокуратурата е казала ясно и просто. С прессъобщение и с ясни намерения, че тя ще поиска имунитет на лицето, за което вие говорите, от Народното събрание. Тя ще поиска снемане на този имунитет и ще го направи. Категорично ще го направи. Но не искайте от прокуратурата да използва празнини от ден, 2 или 3, за да повдига някому обвинение. Ако прокуратурата трябва да направи нещо, тя трябва да го направи открито, пред всички и с доказателства. Не да ползва часа между 1 и 3, а съвсем ясно да представи пред Народното събрание с какво разполага като доказателства и защо иска сваляне на нечий имунитет. Противното е нечестна игра. Аз искам честна игра пред Народното събрание. Аз само искам да отбележа, тъй като срещате предимно за студентите, предполагам, че студенти ги вълнуват въпроси, които са връзка с тяхното образование. По-скоро са въпроси, които са подбудили по време на самото обучение. И тъй като рядко се случва възможността да имаме юрист от толкова висок ранг от нашия университет, нека използваме въпроса да дадем на студентите да откладат. А проческите въпроси ще имате друга сцена, която да направите. Още утре на пресконференцията. Извинявайте, аз ви предлагам да направим следното. Утре на пресконференцията, тя е за медиите. Вие не сте представители на медиите. Хайде задайте си въпроса сега, за да не останем в ситуацията, че едва ли не съм ви избягал от въпроса. Благодаря ви, за което аз от вашето представяне разбрах, че прокуратурата не може да защити свидетелите и по-добре никой сигнали да не подава. Ние от гражданското движение освобождение подадохме няколко сигнала до вас, това означава, че трябва да ги скъсам и да стана и да напускам държавата. Опитах се да ви кажа, че законодателната уредба за защита на свидетелите не е ефективна. Прокуратурата прави максимума, за да защити свидетелите, спрямо които има мерки за защита на свидетелите. Опитах се да ви кажа, че понеже тази система не е ефективна, това не значи недействаща система, би следвало да се мисли за конкретни законодателни изменения. Тези законодателни изменения биха създали надежна защита на свидетели. Сегашната система на защита, тя просто не е регулирана и тя предвижда отговорности на множество органи, които демотивират евентуалното свидетелстване. Освен това, нека ви припомня и нещо друго.
Защита на свидетеля се налага тогава, когато свидетеля е застрашен. Не ми задавайте въпроса дали да скъсам сигналите, защото ако защитаваме всеки подаващ сигналите, няма да ни стигнат и формированията на българската армия. Ако вие се чувствате защите, ако вие се чувствате заплашен от някой, или ако съществува реална опасност, и ако има досъдебно производство, и в него сте свидетел, тогава възникват предпоставките за защита на свидетелите. Ние не защитаваме подаващите сигнали, а дали те ще скъсат своите сигнали е тяхно лично право. Пропуснахте само да кажете бивш Колега, моля да се да прекратим темата, която Да кажа какво? бивш депутат и бивш министър. Какво бивш депутат и бивш министър? Този целият списък, ако съм бивш депутат и бивш министър, защото явно те си чувстваха застрашени. Ами вие самия чувствате ли се застрашени? Не знам. И аз не мога да гадая от вашия ми, извинявайте. Добър ден, уважаеми господин главен прокурор, уважаеми господин ректор, уважаеми госпожо декан. Аз се казвам Гергана Любенова и съм трети курс в юридическия факултет на Университета за национално и световно стопанство. И въпросът ми е свързан с лекцията, тъй като говорихте за това, че трябва да бъде преструктурирана прокуратурата до някъде. Беше направена промяна наскоро с създаването на специализирана прокуратура. Смятате ли, че за краткото време, в което тя съществува, оправда всички надежди, които бяха поставени в нея, че ще намали натовареността на прокуратурата и въобще ефективна ли е тя до този момент? Благодаря. От една страна трябва да бъдем до известна степен толерантни към специализираната прокуратура с оглед на това, че тя е съвсем нова структура. От друга страна, работата на специализираната прокуратура до момента не може да предизвиква в мене недоволство. Проблема е, че на нея и трябва време, за да докаже себе си, и на нея и трябва време, за да могат всички дела, които са стигнали до тази прокуратура, да минат някакво развитие. Така че оценката ми е по-скоро положителна. Това не значи, че не може да се иска, грубо казано, от специализираната прокуратура. Но работата на тази прокуратура аз се намирам за положителна. Благодаря ви. Уважаеми господин главен прокурор, уважаеми господин ректор, госпожо декан, всички колеги, аз съм Галина Станчева от първи курс право и напоследък често се дискутира въпроса за нов наказателен кодекс. Какво е вашето мнение? И като допълнение към това, дали при липсата на съдебна практика няма да се усложни така вече достатъчно сложната картина в България? Благодаря. Преди около седмица окончателно почистих и изнесох всичко, което имах от кабинета си в окръжен съд Пловдив. Като го изнесох, първо намерих първия наказателен кодекс, после намерих, той останал като, как да кажа, някаква такава музейна ценност. После намерих наказателния кодекс, който съм започнал работа като съдия. По него изпадаха сума залепени, нали се сещате, човек тогава нямаше правно-информационни системи, нали няма да я споменавам имената, защото ще прозвучи като реклама, но нямаше еди-какво си, за да видиш практика и изменения, или да върнеш измененията, ми пишеш ни листчета на машина и си ги лепиш там, където са измененията. Той е подлепван 100 пъти. Ако изброите всичките неща, нали, всички хората не смогват да си купуват книжки с наказателния и наказателно-процесуалния кодекс, защото по едно време имаше и такова. И сега, ако отворите наказателния кодекс в момента, ще видите и раздел престъпления против спорта, ако съм сигурен, че точно правилно го възпроизвежда. Така че ние сме кърпеж до кърпеж, няма какво да се лъжим. По отношение на новия наказателен кодекс, работи го Министерство на правосъдието. Има един проект, който е на професор Александър Стоянов основно. Мисля, че сега е подложен на някаква редакция, но основният орган, който се занимава с това, е Министерство на правосъдието.
Дали този кодекс ще бъде или не качествен продукт, не мога да дам оценка, не от любезност към колегите, които го правят, а защото си признавам честно, че той се променя доста динамично и така човек трябва да го види като един завършен продукт. А иначе не споделям безпокойството ви, че е възможно в един момент да изпадне в положение, в което няма практика. То и сега има нови престъпления, за които няма практика. Ама, както и да го структурира този наказателен кодекс, кражбата ще си е кражба, длъжностното присвояване ще е длъжностно присвояване, убийство ще е убийство, хулиганство ще е хулиганство. Тоест, съществувалата съдебна практика, тя е и съществуващата, тя е относима и актуална.